Здравей, аз съм Пешо Китарата и в това видео ще ти разкажа колко време ми отнема да направя един видео урок всъщност и кои са стъпките, през които минавам, какъв е процесът на един професионален китарист, който иска да създаде качествени видео уроци, които да останат за дълго време в интернет. Първото и най-важно нещо. Трябва да избера коя песен искам да направя. Имам списък, който съм направил по време на моите индивидуални уроци, когато моите ученици ме карат да им покажа някоя песен, записвам я там. Също така проверявам в интернет кои са най-търсените видео, не видео, а най-търсените таблатури и акорди на български песни. Също в моята Facebook страница пускам от време на време анкета, кои песни искате да видите на видео урок. Така че първата стъпка и много важна е да избера песента, върху която ще работя, на която ще направя този видео урок. Втората стъпка – да науча песента. Тук може би губя най-много време, най-много време ми отнема тази стъпка, по-скоро не се изразих правилно, това не е загубено време. Това е спечелено време в учене на музика, защото уча всяка песен по слух и я разписвам. Разписваме професионално на хартия и с молив, за да може да трия и да коригирам, но имам всяка песен, на която правя тези видеоуроци, и имам написана много прецизно на хартия. Ще ти покажа след малко как. Това ми отнема време. Всяка от тези песни обръщам внимание какво свири баса, какви са акордите, каква е ритмиката, има ли интро, какъв е края, има ли нещо характерно като ритмика. Тоест, наистина много прецизно слушам, за да съм сигурен, че това, което ще създам като видео, ще бъде качествено и ще бъде коректно. Няма да е с грешни акорди, например. Понякога ми е трудно да чуя дори и аз някои от нещата. Чудя се кой акорд е, дали е ми минор, например, или е до с ми в баса, един от тези слаш акорди. И затова използвам помощ от приятел. Един от моите добри приятели и професионален пианист е абсолютист. Има абсолютен слух, т.е. той чува всеки тон и може да го определи прецизно и да каже това е ла, ла диез и така нататък. Ивелин Атанасов, за което съм много благодарен. Ако видите нашия чат в Messenger, в Facebook Messenger между мен и него, освен че си говорим за криптовалути и за други изтрещели работи, чатът между нас много често е един скриншот на някоя от песните и отдолу аз съм му написал втори такт на куплета, ми минор или до върху ми, въпросителна. И той отговаря, примерно, на другия ден, ми минор или така нататък. По този начин аз съм сигурен, че, отново казвам, ще запиша верните акорди. Колко време ми отнема това? Понякога доста, някои от песните са по-лесни, някои са по-трудни. За мое голямо очудване, например, песента Алма си стъкло на БТР е невероятна. Супер сложна, много красиви акорди, нея си я чух цялата сам. И се опасявам, че на нея няма да мога да направя видеоурок, тъй като е прекалено сложна, има прекалено много акорди. Но за нея отделих доста време и си признавам, че ми беше много интересно да я науча, да я свиря. За някои от песните е доста по-лесно, по-бързо се справям. За някои от по-лесните песни ми отнема може би 10 на 15 минути, за по-трудните 30 минути на песен, може би. Максимум, не мисля, че има песен, която може би БТР, Алма си стъкло съм учил час-два. И така, след като науча песента, аз я разписвам. Сега ще взема тук, за да видите какво имам предвид. Това пред мен на стойката за ноти са всъщност нещата, които аз съм си разписал. Ето тук може да видите две от парчетата. Едното отгоре е среща на щурците. Предстои да му направя видео урок, а отдолу е кучето на крайния квартал на Васко Кръпката. Тък му записах видео урока и ще го видите може би преди или след този. Ето така изглежда песента Среща, написана от Пешо Китарата на хартия. Погледнете. И така, това е втората стъпка. Да науча песента. И както виждате, тя не е лесна. И да я напиша на хартия.
Трета стъпка. Упражнявам я. За да съм сигурен, че ще звуча добре, не искам да се излагам, а и когато свиря добре песента, уроците стават много по-бързо. Не трябва да спирам, да презаписвам и така нататък. Затова стъпка номер 3. Уча песента. Просто си пускам записа и вече свиря заедно с записа. Доста забавна част от процеса. Много обичам да свиря музика заедно с записите, едно към едно. Доста ми е приятно. Стъпка номер 4. Да направя целият сетъп. Да пусна компютъра, програмата OBS, с която записвам саундкартата, светлината пред мен, фона зад мен, този сивия фон, стола, да наглася всичко, да пина вода, за да не ми е пресъхнала устата, просто да настроя китарата, разбирате ли, целият този сетъп, да сложа микрофона брошка тук, да направя проба, за да чуя после, да не би да звучи зле и така нататък. Този сетъп също ми отнема може би 10-15 минути и затова, когато седна, всъщност сега ти издавам една тайна, преобличам се, имам доста сака, както виждаш, различни цветове и тениски и се преобличам и записвам по 3-4 видеоурока 5 на една сесия, на едно сядане, за да мога да използвам това време, което съм отделил за този сетъп на апаратурата и да запиша няколко видеоурока. Сега съм с зелена тениска и бяло сако. Преди малко записах кучето на крайния квартал, бях с червена тениска и синьо сако. Така че тези дни ще видиш, може би, отново ти казвам, преди или след този видеоурок и кучето на крайния квартал на Васко Кръпката. После, самият видеозапис. Няма да повярваш, но почти всичките видеоуроци ги записвам ваншот. Сядам и просто го изговарям и го записвам. Абсолютен потрес беше, преди няколко дни седнах и записах един от моите фенове в YouTube канала ми, между другото абонирайте се за YouTube канала ми, ме помоли, страхотна идея, трябва да избира кой да му благодаря лично, да запиша видео, в което разказвам моята история с китарата. Седнах, може да го видите видеото малко назад, доста харесвания има и доста гледания. Седнах и на ваншот разказах цялата си история 42 минути. Не можах да повярвам после, като видях видеото, компютъра ми заби на няколко пъти, когато го редактирах после. И така, на ваншот записвам видеоуроците. Какво следва след това? Следва да седна на компютъра и работя с програмата iMovie, аз съм с MacBook, да седна и да редактирам видеото и аудиото. Най-много време ми отнема на тази стъпка, всъщност да сложа акордите, които се появяват и тук, да наглася да излиза точно когато ги сменям по време на свиране, за да може да наистина ти помагат и да четеш и виждаш всичко и да го разбираш. Тук губя също доста време, компютърът ми не е много нов, съответно като дам накрая експорт, също отнема 5-10 минути да се експортне видеото. И последната стъпка е да кача видеото в Facebook и в YouTube. Това също отнема доста време, да напиша текста, виждаш, слагам линкове всеки път в страницата ми в Facebook, насочвам хората да харесат, да се абонират за YouTube канала ми. В YouTube пък слагам линк, който води хората към моят уебсайт, където давам индивидуални уроци и предлагам учебници по музика, музикална теория и така нататък. По този начин се опитвам да съм максимално полезен, освен с безплатните уроци, и да помогна на хората, които искат да навлезнат по-надълбоко в музиката и китарата, да напреднат, да се свържат с мен и да взимаме индивидуални уроци, с които наистина качваме всичко на следващото ниво много бързо. И така, това са стъпките, които извървявам, за да запиша един видеоурок. Надявам се, че оценяваш всичко, което правя, тъй като го правя абсолютно безплатно. И тук идва въпросът, защо го правя? Истината е, че го правя по няколко причини. Първата, искам да науча абсолютно всички важни български песни, които трябва човек да знае. Признавам си, че допреди да седна и да разпиша голяма част от тези песни, аз въобще не знаех как да изфиря.
Това беше среща на щурците. Не знаех как да изсвиря тази песен, а тя е много хубава. И сега просто я засвирих нея, защото е пред мен на стойката за ноти, както ти я показах и преди малко. След като я имам написана, няма нужда да я чувам отново. Няма нужда да я репетирам. Мога да се ориентирам само четейки това, което съм си записал. И така, надявам се, че това ти е било интересно, за да видиш точно как се случват нещата и от кухнята. Да видиш зад кадър какво се случва с тези видеоуроци и как ги създавам. Отново, харесай страницата ми във Facebook, Пешо Китарата. Абонирай се за моят канал в YouTube, за да видиш всички видеоуроци, които качвам. Поздрави от мен, Пешо Китарата. Пу!